Много вкусно тук има. Айде дамкаме ягодката. Айде, хващай. Айде, ама. Вкусно ли е, мамо? Много ли е? Виж сега. Не е свикнал да си... Да, вкусно ли е, мамо? Няма го... Така се мъчи. Ще няма пъци. Вкусна ли е ягодата, мамо? Да. Вкусна ли е? Айде, хвърли я на земята. Не се завери пред главата. Айде, мамо, вкусна ли е ягодката? Мам. Айде, мамо, хапай ягода. Браво! Да.